Здравейте, казвам се доктор Кирил Георгиев, ортопед-хирург в ветеринарна клиника Vet Ortho Zooцентър и вече над 14 години специализирам в областта на ветеринарната ортопедия, травматология и генетично-скелетните заболявания. Днес искам да поговорим за един много важен проблем – ранното диагностициране за лактна и тазобедрена дисплазия. От дисплазия страдат много видове животни, дори котките, но най-вече средни породи и едри породи кучета. Често това са немска овчарка, лабрадор, голден ретривър, ротвайлер, кане корсо, кавказска овчарка, нюфаунден, сан бернар и много други. През годините работата ми с много развъдчици и стопани осъзнавам, че не са наясно с ранното диагностициране, което трябва да започне на 4 месеца при средните породи кучета и 5 месеца при гигантските породи. Съответно, ако и вашия любимец е една от тези породи или имате съмнение, може да запишете през платформата на HappyPet.net част при мен, доктор Кирил Георгиев.